Кристина Цимерман във филма «Вероник». Първа част. С участието на Штефан Юргенс, Соня Киркбергер, Дитмар Шонхер, Мирослав Немек, Марайке Линденмайер, Геше Тебенхоф и със специалното участие на Бернт Херцшпрунг. Да не ме преследвате. За какъв ме мислите, графиньо? Сценарист Бригите Блобел. По идея на Катя Кеслер. Музика Ханс Гюнтер Вагенер. Къде беше? При лошия маркиз дю Малвил? Предател такъв. Куче да си на този свят. Маркизе, кралят отдавна ви нарича така. Заменям кралство за мястото на Шушу. Но вие не сте крал. Носят се слухове, че наследството на майка ви е под запор, а тя дори не знае. Човек бързо влиза в хорските уста, когато превъзхожда по ум и находчивост. От нас ще излезе добра двойка. Бедните мъже ме отекчават. Говорят само за това, което нямат, но искат да притежават. И никога за това, какво могат да предложат. Ако ми дадете шанс... Шушу? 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 Няма ли да се размърдате? Оператор Дейвид Сандерсън. Режисьор Карл Казес. Благодаря, че ни качихте. Трябва да пишкам. Вероник, не тук.